Здравейте хора, днеска ще играем на CS 1.6. Именно първата игра за Counter-Strike. Която вече е доста стара. Тя е по времето още на Half-Life, мисля, че е една или две години след първата Half-Life-ка. И няма кой знае колко сървъри. Тези сървъри тук повечето са с някакви, изобщо не са... Хората импортват от CSGO, Global Offensive, Mirage в 1.6, не знам как става, но нямам думи. Намерих един сървър преди малко, поиграх се и го намерих. Мисля, че ще е добре, може би ще трябва да спектейтвам, да. Но ето как изглежда играта. Не е нещо уникално. Даже когато излезеш от самите бариери, стените, играта се бъгва. Но това е Steam версията, която се закупува в Steam и може да се телепортираш яко. Като цяло играта е получава много апдейти, не е баш като 1.6, каквато е била на времето. Защото колкото и да е стара една игра, тя пак получава апдейти от Steam. What the fuck? Когато дойдеш ето тук всичко се бъгва. 1.6 момент. Самата игра е доста стара. Това е общо взето и терористите спечелиха. Аз съм терорист. И сега ще видим как е. Аз като цяло съм играл. Ще играя с Гигала. Също тук... то ти... то ти дава ти да се избираш. Знам, че всъщност CS2 има сега нов апдейт там, Terra мапа, Muse, Wingman маповете. Само, че не съм ги... играя ги самите мапове, но не ми се снима в момента на CS. Тъй ми се играе 1.6 малко. Също имам CS Source, затова и на нея ще направя видео. Снимам ли? Снимам. И като цяло... Сега тук ще има някой. И даже не разговзаря. Яко. Доста е объркващо, защото моделите на контрите са различни. Обърквата. Обаче не е толкова трудно. На терористите са различни. Аз като я играх за пръв път, почнах да стрелям по моите. Се забравям, че няма смисъл да купувам. Ми дава всичко. Също тук се е открил бъни хопинга. Мисля, че. Тук... В момента съм много фокусиран. Много съм фокусиран. Видях там. Малко съм слаб, защото изобщо нямам и хубав кросхер. Кросхера не се сменя. Убих някой. Все пак то всичките CS... CS... Няма така дума. Всичките Counter-Strike са едно и също. Убиваш хора. Много забавно. Някой има VIP Gold, защото се е купил АВП. Къде е бомбата? Така, някой да има кемпи на сити. Тука. Някой ма има на шорт. Оу, фък. Ти дали ще е моя? Много съм добре. Окей, това като цяло в оригиналната 1.6 потвърдено. Кой стреляш, бе? Къде е бомбата? Мит. Нямаме време. Те са платнали? Мале, толкова съм свикнал от CS2. Ко става тука, е? Ко става, бе? Те, що ми го... Мой ще ми флашна нарочно. Защото съм някакъв.
хората, които по-скоро Source феновете, които знаят Fuln. Това е един... като легендата на CS е той. Той е... Не, той не е направил Бъни Хопа. Е известен с неговото Бъни Хопване. Има едно видео. Забравих му името, обаче буквално там е на CS Source, буквално е... общо взето кой да Бъни Хопваш. Защото на времето е нямало капове. Ето сега в момента аз иначе мога да би хопвам, но има кап. А ти моя, бе. Бомба! Ха-ха-ха! Аз се забравям, те от лонг ще дойдат. Общо взето моите ме керят. Но играта е много яка. И за хора, които имат компютър от 2006 е перфектна. Даже не от 2006. Може да играеш всичко от 2002. Също така флашовете са много по-силни. Ех. Има... всяка една стена се лалбангва. И... да. Това е. Айде да играем с той. И дуал елитки, или то. Защо видях този буквално да... Този го убих, май. Май убих още някой. О! Бах ти батката. Как ме пиква. Не се взех секундари. В някои сървъри на CS Source ма казват да паднат за бъде. Тъпна работа. Но... 1.6, кой искаш? Всичко е... Също, мисля, че до Half-Life 2, докато не са... енджините на Valve... Общо взето, за хората, които не знаят, сега ще ви образувам много набързо. Steam е създаден от Valve. Valve в 1998, ако не се лъжа, са създали това... Half-Life. Също ще направя поредица на Half-Life. Като са създали Half-Life, са базирали на Source Engine. Това е такъв engine, на който самата игра. И Source Engine е нямал физика. На времето повечето енджини също са нямали физики. И аз физики. Физикс или... като бутнеш един варел, няма го бутнеш, няма да падне на земята и нищо няма да стане. Просто няма физики, как да го кажа. Гранатите, например, много малко са баунсват, мисля. Сега ще проверя. Това не е физика, това са анимации. Така е направено, някакви минимални има. Изи! Проплей. И когато всъщност CS Source е излязла, че аз не ви образовах достатъчно. Отзаре. След Half-Life е излязла Counter-Strike. Counter-Strike първоначално е била мод за Half-Life. И мода така се е харесал на хората, че Valve, защото са големи пичаги, са купили... купили са мода и от хората, които са го създали, са ги наели. Имат работа във Valve. И така почват CS 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5. И след и така версиите се променят. Версиите се променят. И стига до 1.6 и тогава Valve казват, не, той вече е много старо и релизват Source. Source обаче е базирана на енджина Source.
Има го в самото име на играта. Не на Gold Sox, там има физики. Там физиките са най-хубави според мен. От всичките в момента Counter Strike, от Source 2, какво говоря? От Source 2. Там всичко, което бутнеш, ще падне. Не и това. Не и стените. Например, тук има варел. Окей, имаме... ето се. Просто е така минем. С пънем в него. Горе-долу. И Source не се е харесала на хората, защото е била много... Как го обясня? Аз като цяло имам Source, играл съм Source и ми е някаква много... Една така... Странна ми е. Те си не ми даваха оръжие! Гледам се стои. Чекво. И Source не се е харесала просто на хората. И аз забравих що. Но не се е харесала, това е. Чай бе, той... той човек е! Викам, той какъв е бе? То толкова тъмно. Source не се е харесала на хората и... Player Base се е разделил на две части. 1.6 и Source. Тогава излизат CSGO. Global Offensive. Тя пак е на Source Engine, но по-хубави текстури, така. Общо взето и тя не се е харесала в началото, но игра започнала да има апдейти. Също това ревайване в истинската игра го няма. Това е нещо добавено. Остава тук е. Докъде стигнах? Да, че ревайването го няма. И Global Offensive не се е харесала и тя, но играта имала апдейти и се е харесала след време. И така хората вече се заобичали играта и не искат да я спрат. Сега като излезе CSV, всичките фенове... Майка ти да еба! Тос как се е качил там? Те са го буснали. Общо взето... И аз забравих. Както и да е, това е видео за 1.6, не е да обяснявам Valve историята. Има много проплеери на 1.6 и самата игра още е активна. Нищо, че изглежда сякаш ще направя на PowerPoint презентация. Не знам как подява ли си Double Jump-а. И това също го няма в истинската игра. What the fuck? Биса! Тук е изчупено. Просто дъбъл. Тъпва ли бе? Играта не е кой знае кой вече. Легенда просто. Защото е старта на франчайза. Тос буквално лети! Къв си ти бе? Сякаш Господ слиза от небето. Биса. Вече ми е трудно, защото канала е буквално за компютри и неща. А вече го правя в гейминг канал, защото поствам само игри от няколко дена. Затова най-умното нещо един човек да направи е да пусне поредица за игра и компютри в едно. Преди една година мисля, че Epic Games бяха пуснали PC Building Simulator първата игра безплатно. И я бях взел. И я играя. Вау, елитите са толкова яки. Аз за първ път играя с елитки тука. Бангър. Този да не спинботва. Биса. И аз мога тъй. Майка ти скапана, бе. Общо взето, тук са проплеери, аз съм нуб. Това е. Ето бъни хопването има кап. Ясно те. Няма да играя. Окей. Върнах се.
Не знам дали това го чувате, ще увелича звука. Защото сега съм в игра. Малеч! О! Това е Итали. За много хора, които не знаят. Доктор Клайнер! Какво правиш? Сам да чуя къде е музиката. Да чуя, да. Ето, това е музиката. Яко. О, видеокарта. О, дънна платка. Даже да вия само да снимам. Това е отделна част в момента от видеото. Сега като едитвам ще ги слея. Защото майната му на сервера. Но това Итали. Това е един от главните мапове. Чай, записвам ли? Да. Нон-стоп проверявам. Това е един от маповете най-известен в 1.6, защото е доста красив. На мен ми харесва лично. И със сигурност, които са играли в момента на CS2 Итали, знаят, че тук има един ход, където влизаше така и минаваше там. Но тук го няма. Маповете се променят. Също мисля, че тук имаше промени. Да, тук е така. Има много промени по маповете. Общо взето Итали в момента е доста тъп мап в CS2, защото никой не играе Hostage Rescue. А когато играта е почнала, това е бил единствения гейм мод. Hostage Rescue. Ето, всички знаят известната снимка с терористите. Ето тук как са с единия беше с Ака и другия май с Галил. Или не знам дали в тази игра има Галил изобщо. Но много известна снимка. Ето тук се е направила. Скриншот, де. Или не знам дали изобщо е едитвато. Но това е Итали. Ще видим още няколко мапа, които в момента са в днешен CS2. В днешната CS2. Много съм зле. Даже има рима. Летнах от сервера, защото не ми се играй. Писта ми. Са те страйхардъри в някаква игра от 98-ма. Тук съм само да енджойвам майната ти. Нека да видим и другия мап. Нека да видим... Офис. Това е най-мразения мап от всеки един плеер. Ако играеш офис, си мозъчно изостанал. На всички офис левъри, които гледат това видео, майната ви. Вие не сте добре с главата. И ето го и офис. Пак Hostage Rescue. Изобщо не си прилича. Но ме кефи... Тук да си кажа, не е толкова зле самия бакграунд. Малко е смешно, защото бахти огромните билдинги. Близи Бластър, Labor Union. И... ето ги хостичите. И убихме хостич. Нека да видим самия мап. Също в тази игра трябва да си купуваш амуниции. Те не идват с оръжието ти. Като DLC са. И ето го самия мап. Горе-долу се прилича, защото съм играл в само един път. Значи мисля, че да е така. Тук излизаш, тук кухня ли беше нещо от този сорт. От където оттам с ситите, оня прозорец. Тук трябваше да има една рампа, май. Да, ето я. Не рампа, такова да са можеш да се качиш. Откъде да дойдеш. Ето го изпълна сега на ситите. Ето тук. Би трябвало да ето тук. Ей тук някъде. И като цяло самия мап е почти като днешния офис, само че с 20 пъти по-хубави текстури. Какво друго да направя за играта? Има яки звуци, яки ефекти. Кой друг мап? Инферно трябва да се покаже. Инферно на мен ме е любимия мап. Астек също. Астек вече го няма в CS2. Cobblestone. Dust. Не Dust 2, Dust. Инферно, ето го Инферно.
най-хубавия мап някога създаден, има кокошки. Много харесвам в 1.6 как е направено. Винаги бъдете елит крю. Ако не сте елит крю, не сте добре, просто. Чакай да взема оръжие. Така и ето. Трябва да си купуваш амуниции. И ето го и Инферно. Изобщо не се прилича на нещо на Инферно, което имаме. Значи от тук, това ти е T-спаун, това ти е банана. Мисля, че от тук ли се ходиш на банана? Да, не, чай. Да, ето го банана, това е банана. Великото банана. Не е нито като в CSGO тук с... Не е като в CS тук да имаш като арчове така да минаваш. Не, даже нямаш и тук стена, както е в CS2. Дет може да се открият и тук си типите, и да те снайпват. Да те снайпват, да те убиват. И тук не може да се облуства, защото няма стена. Ето го и самия B-bomb сайт. Това е бомб сайта B. Ето! Чай сега! Да, бие това, аз се объркам, викам, че И ето, ще плантнем бомбата. Даже самите анимации са събъгнали вече. Също е това е Ruins, мисля, или Church. Изобщо няма. Няма го, не съществува. Също бомбата мисля, че пак е за 40 секунди тук. И... Ето, даже на таймърчето не показва колко остава. А пък е сложен таймер, което е малко смешно. И от тук е за контрата. Ето сега бъни хопвам. О, хванах муцаката. Това мисля, че е City спаунето тук. Да, мисля, че ето тук е това е City спаун. Нека да видим и експлозията, ама не знам дали ще имам време да стигнем. Доста смешна експлозия, но е яка. Пак ме пусна. И още това е Инферно. Самия мап е много променен. Аз само мит не показах и я не показах. Чакай да отида. Мисля, че това се води Second Mid. Да, ето го и... Аз така го наричам с приятели. Балкона. Ето го балкона, ето тук. Ето, това е Second Mid. Това ти е Mid. Истинския Mid. Също пак има Underpassage тук. Мисля, че Under се води само. И оттук можеш да минеш така и да стигнеш до Second Mid. Също входа за апартаменти е от и тук отново. Но в момента изобщо няма апартаменти. Има... не, тук от вен беше, да. Е така от вен се влиза в апартаменти. И това са апартите, разкаже апс. Също е това го няма. Тук като цяло ето е вратичката, която в момента е червена в CS2. Оттук влизаш. И ето тук отгоре е дето би трябвало да имаш... да, имаш, да. И ето където можеш да снайпваш. И това като цяло е... тука, това цялото в входа е отворено. Тази стена няма в днешната игра. Ето го апартаменти, изобщо нямаш тук декор, бойлера го няма. И ето е и колко по-голяма е самата тераса. И оттук се крият хора на стоп. Даже ми наби демидж. Как трябва да следиш тогава? Потеда. Я? Колко демидж ми наби? Уоу. И ето го и бомб сайта. Има някакви водорасли листа от тук и като плантнеш общо взето е тук се криеш. За мен Инферно тук е много тисайнат. Ето плантваме бомбата точно на Хикса. Окей, не е баш на Хикса. Също това в новата игра няма. И не разбирам защо изобщо е тук. Тук нещо пише. Тук може да се криеш. Идват терористите, почват да плантват и ти излизаш. Е така. Да, трябва да минеш от другата страна. Е така излизаш от тук и може ги убиеш. 1.6. Стара работа. И общо взето това е за видеото и нека умрем от бомбата. Звуците са много гулфи на бомбата, защото
Абе, смешна работа. И общо взето това е. Беше ми много приятно и се абонирайте.